Една продукција на Давид Music Fan Production. Поздрав за Валентин Резачката, најдобриот резач в село Краводер, од неговата любима жена Симона и од неговите дъщери Криси, Ива, Сараја и Валентина. Ей, ей, ајде ги лабава, Анано, ај, и Гилија Калеске, за Валентин Резачката, за шампиона од Краводер, а Катар од јасно си, о Валентине. А Катар од љаво си Лескери Резачка, мате даран најчине утумаре шере, поне за Акана. Резачката силна, Валентин шампиона в Краводер. Ех бе, студио Давид Music Fan Production. Тегила баба, Калеске, за Валентин Резачката. Силата мощна е непоклатима, душмани. Колко и да се опитвате да го плашите, Валентин Резачката толкова ви се смее. Абе мишки, каде сте тръгнали срещу него? Мирно, мирно, Пенело, Валентин Резачката. Ма будте джанен, чека мачки на втумен, а шунели кучета миризливи лав, лав, лав. Шът, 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 затваряйте си устите, да не ви ги затваря Валентин Резачката. Пускай! Студио Давид Music Fan Production. Бум, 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 бум! Ей, ей, тегила баба, хайде, за Валентин силата, за Валентин Резачката, за шампиона Валентин Резачката, човека на народа. Шампиона на Краводер. Виж, Валентин Резачката казва: не се даваме, ние сме сила непобедима, и който тръгне срещу нас ще яде веригата на Валентин Резачката. На Валентин Резачката всичките душмани му завиждат, защото той е силата в Краводер. Валентин Резачка, да е много млад, ама е силен. Не му завиждайте, защото той парите ги изкарва, а всички балъци са балъци. Но много е мощен, много е мощен. Валентин Резачката, шампиона в Краводер, за доказаната резачка, за непоклатимата и сила. Валентин Резачката, силата на Краводер. Айде, Валентине, запали резачката! Краводер си, студио Давид Music Fan Production. Жив и здрав с цялото си семейство. Айде, Краводер!